Опитвал ли си това за една страхотна напитка? Хайде, не ме хващайте! Ще те стигнем, Цвекло! Да, ще те настигнем! Опитай! Аз съм червено цвекло, много цапам, но съм и много полезен. Аз съм морков и съм оранжев и полезен. Аз съм ябълка и мога да бъда жълта, зелена или червена. Аз съм блендер и в мен влизат цвекло, морков и ябълка. Аз съм чаша с много полезен сок от цвекло, морков и ябълка. Аз съм чаша с много полезен сок от цвекло, морков и ябълка. Изпий ме! Чашата с полезен сок от цвекло, морков и ябълка помага за всичко. Чашата с сок, пробвай и ще видиш резултата.